Гати кочната стана това басейн. Всеки фурля каквото си иска. Гати напрегнатия ден. За миг помислих, че съм видял акула. Акула! Акула! Казвам ли, беше 3 метра и с... Ей такива зъби. Айде, бе. Гледали сте филма "Челюсти"? Ония с акулата. Сега си представете на онази акула майка. Да, бе, да. А на дъното сигурно е бащата на Титаник. Старши, тая акула каква беше, бе? Тигрова, китова или обикновена гроздова, а? Сериозно ви говоря, бе, хора. И много налитана. Цаца. Лаев, тия дежурства много те преуморяват. Трябва повече си почиваш. И да спреш тая ракия от 3 лева, че както е тръгнало, може и чудовището от Лох Нес да ти се покаже. Айде си легни. Чуваш ли? Лалев? Лалев? Самате! Виж добре тая сетра. Руският посланник я обича със сметана и броколи. До вечер искам да се оближа пръстите. Дадено, шеф. Айде. Нали за това държахме жива? Дръжи се! Дръжи се! Много никотики нямам риза. Чух, че посланника си търсил апартамент в региона. Не бива да го изпускам. Добре, ще дам всичко от себе си. Всичко е малко. Искам повече. Почвай. Гледай се. Политик, банкер, пуснат под домашен арест. Абе, ей, ние живееме тук сред акули, ти ще ме плачеш с някаква рибка. Аз, като бех в Камбоджа, си имах домашна акула. Да, само като их кажех: "Тара, дори си!" И тя веднага ми носеше такива калмари. Миех и зъбите преди лягане. Да, ма нищо, куртушка. Абе, къде? Акула? Къде е това, дето... Ооо, Гравидян! Как си, бе? Абе, жена ти не се къпа вчера в басейна, бе, Моята жена не се съблича никога. Значи сме видели някой друг крокодил. Величко, ти що се смееш, бе? Стамате, трябва толкова да му хареса, че да си купи апартамент в комплекса. Спокойно, шефе. Опита ли един път, няма да иска да си тръгне. Добре, че те съвсем не се усетиха, че държим басейн. До сега да се я направили на луканка.
е тук, бе? Където и да погледна се храна. Кажи ми. Да, викат му ресторант. Слушай, за какво те повиках. Трябва да промениш репертуара. Моля? Да не искаш да ти пея гола, бе? Не. Как така не? Така не. Като кажа не. Айде. До вечера. Заради гостите от руското посолство. Трябва да наблегнем на руските романси. О, значи, международна публика. Това променя нещата. Руски романси ще имаш. Но аз искам някакъв бонус. Разбира се. Как без бонус? Бонусът ти е, че оставаше на работа. Ти под кога играеш тото? Ако спечелиш, ще си купя уния скъпите пътъчки, да си ги харесах. Ако спечелиш? Да. А ако не спечелиш? Ако не спечелиш, ми ги купиш ти. Я ми дай един фиши на мене. Нямам химикал. Ще изчакам. Ти кога беше роден? На 18 септември. 18. Зачеркнал съм го. Старши, спираме вчера един твой колега и ми вика, добър ден. Вика, знаете ли за какво ви спирам? Викам, зная, ама нямам. Много масло ми гори тая кола, бе. Ма ти какво искаш, бе? Та тая е горела масло още по времето на Цола Драгойчева. Иначе нема спирка джамбас. Пък и във фирмата взеха вече да ме уважават, че... Бояна за център, Имаме ли кола в Бояна? Ало, колежке, 23, тук съм в Бояна. 23 беше. Ладата, нали? Знаем се. Ладата, казвай адреса. Колега, съжалявам, но не ви чувам. Карев, имаме ли... Ало, колежке, тук съм, Ладата. Ладата бе, колежке, 23. Да, Не чувам. Голямо уважение, бе. Колон басейн. Ние спа да му се вържем на къла на този Лалев. Човек трябва да се отърве от старите, за да му дойдат нови. Чао! Дръпни, удари на вече. Веселима! Ако ли? Ако? Минимум 4 метра. Аз като разправих, Ти с очите си ли я видя? усетих как ми диша във врата. Е така. И ти ми е... Слушай, отиваме да прегледаме камерите от снощи. Дай уреда, дай уреда. Давай, бързо. Знаеш колко е шептал? Голяма нали вятъра ми? Втора маса си чака цьомгата. Стига, бе! Това да не са ти кърначета. Нямало бонуси, Заповядайте сьомга с джинджифил и рокфор. Извинете, въдици имате ли? Сервират? Не ви разбрах? Въдици. Явно сам трябва да уловя рибата си. Госпожо Драмбозова, за мен е чест. Хапате. Някои хапват, да. Гледайте ме, гледайте на страхотно шоу. Ще бъде супер! Чао. Гледайте внимателно. Абе, ти направо ще се отрепаш от работа, бе.
Остави ме мене, полковник. Басейна, гледай. Ето, перка, перка. Аз пък нищо не виждам. Абе, ти не виждаш, защото нямаш око за тая работа. Ето, връщам. Ето. Чиста акула. Аз повече на басейна не стъпвам. Аз спокойно, бе. В надежда, хлебарките, дето изядоха плъховете. Оплаши ли ни? Не ни оплаши. Сега ви питам, ще смачкаме ли акулата? Сега аз ще съставя план за ликвидиране на чудовището, а до тогава нито как. Не за друго да не паникьосаме населението. Айде! Голямо нещо ти казвам, понеже е сметър. Значи цялата в бяла, отгоре само перката черна. Гери, цялата черна, само зъбите и бели. Обе! Казвам ти, 2,5 тона живо тегло. Служи го по 10 лева килограма. Сей такава голяма уста. Тия дни не извежди Салвадор. Кой аз голяма уста? Не разбрали. Младоженците ще пошторят. Хората обичат такива работи. Белия коли, златни рибки, хвърляш монетата и... Определено ти сваля. Нали? Абе, аз си мислих, че си внушавам. Аз ги разбирам тия работи. Между вас двамата има химия. Химия има, ама физика няма. Много е срамежлива. Ема, и ми е същата. Ама сега някога се отракат. Айде, елате вън на събрание. Ела. Къде, бе? На събрание, не. Айде, бе! Скъпи са кооператори, първите данни за съществуването на акулите датират от преди 420 милиона години. Още преди динозаврите. Ясно. Вече е сигурно, че в комплекса ни върлува акула. Да, женена е за моя шарам. Я ме да скомне да мълчи. Майко бе, моля ви се! Ми кажи ли, бе? Аз предлагам да организираме ловни дружинки. Ще дежуриме по двойки, докато не хванем акулата. Браво. Аз имам много здрав прът. Така. Само ми трябва голяма стръв, де. То каква? Трябва да е голяма поне колкото крава. Има такава. Женена е за моя шарам. Няма ли? Стига, бе! Прекалявате ли? В кармане маленьком моем есть карточка твоя, как значит Като по учебник. Вие нормални ли сте? Акула в басейн. Ами, по принцип не е невъзможно. Науката познава цели 5 вида речни акули. Това са глифис глифис, глифис гангеликус и най-любопитният според мен глифис... Чакай, запомни докъде си стигнал. Така, сега първи дежурят Пепо и Лалев. Защо аз? Явно я дразниш. Пешо, бегай, вади пръта. Напеш пръта и аз мога го извадя. Жените по къщите, настана време за мъже. Айде. Айде, защото имам концерт. Не мога да си губя време. Кирчо, моля те, престани да ги поощряваш с този идиотски глифис. Глифис е само родовото на именование. По-важното с нашия случай... Как може доктор и да не знае какво е глифис? Контопишев, слушай сега. 200 градуса, 2 часа и двоен бакшиш за готвача. Какъв бакшиш, бе, стамате? Как върви есетрата? Съмняваш ли се в мен? Ами, чух, че изчезвала храна. Ще изчезва с този моя талант. Абе, за таланта ти не знам, ама ти не се отдалечай от печката, да не се върнеш на кърначетата във факултета.
Платете си асансьора. Няма. Да те питам една работа. Кажи, Мацко. Какво означава, когато една жена ти подари шалчето си? Ба, къде знам, бе? Аз съм подаряла само сутиени. Виж къде отива. Ама как ти насъдиш като да висим като някакви идиоти? Колко работа можех да свърша? Бели или черни? Ти зорчета зели. По-хубаво бе, иначе пък ще трябваше да ги редим. Тези направо фалираха. Добре дошли на язовир Батак, господин Гърведян. Голям язовир. Никога не съм бил там. Чудесно. То просто е една... Просто е една, как да кажа, величествена природа. В Камбоджа и това ми беше крак, а това ръка. А сега става трепач. Така. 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 Дано да си хвърлила хайвера. И разбира се, хайвера. Няма руснак, който да устои на черен хайвер от Делуга. И не само руснак. Калинка моя, леко, ма! Ще ме смачкаш с твоите тонажи. Това разбира се има. Това е Калинка моя. Калинка! Сланинка моя си ти. Каква сланинка? Ти не виждаш колко съм ослабнала. Гледай как ми си това. Много си ослабнала. Това даже... Цяла слоница си ослабнала. Каква слоница, ма? Не съм ти взела изобщо от гризка лната. Знаеш каква е твоята гризка лната? Акулите са върховните морски хищници. Обикновено, когато говорим за акули, си представяме най-вече зъбите им. Всяка акула притежава няколко реда, остри като бръснач зъби, които могат да разкъсат жертвата дори само с едно ухапване. Когато хората влязат във водата, те стават апетитна плячка за акулите. Здрасти, Миличко. Да те питам една работа? Да? Ама по тънката част. Говориш точно с кого трябва. Знам. Според теб, какъв е най-подходящия подарък в отговор на шала? Виж сега, ако искаш да й покажеш, че си сериозен, ще извадиш ключ от апартамента. Да види, че имаш пълно доверие. От моя апартамент? Да, бе. Мислех първо на среща да я покараме. Абе, с тия бе срещи. Даваш си ключа и... Яко. И общо взето е така се танцува чача. Някакви други танци интересуват? През последните 10 години... Не, здрасти и чао. 615 души са паднати от акули и 80 от тях са загинали. Бе, нали? Не трябваше ли да туриме някаква захранка, бе? Ти не гледай насам сега. Значи, акулата надушва капка кръв на 15 километра. Аз съм така с ракията.
Са ще стане гмеш. Всеки момент ще видим. Само и го давам и... Чакай, забрави си ключа, бе. Хубави плочки. Трябва да се сложа същите в банята. Добър вечер, господин посланик. За нас е въпрос на чест. А за нас е въпрос на глад. Как е? Къде е голямата изненада? Заповядайте, насам. Тичай да намериш мен. Уф, 2 часа минаха и нещо да откъсне, бе. Значи, може би не се кефи на нулева кръвна група. Искаш ли ти да го питаш? Не, той аз съм нулева кръвна група. Чобас! Кълме! Виждам, прави се на ударен. Хубаво трябва да... така, паднали ми! Дай бързо! Птицобойната кука. Приготвим птицобойната кука. Бързо. Така, дърпа се животното. Аз ще ти го прикарам към брега, а ти забиваш куката. Пълно ли? Има ли много хора? Карабедян дойде ли? Опа, да не си по чужди мъже. Я стига глупости. Чужди мъже не ми трябват. Моля някой да го вземе. Айде. Запиваш. Ти си. Да. Бати. Ключ за вкъщи? Сетрата готова ли? След 10 минути. Хайде да не оставяме човека да скуча. Само да си разгрея гласа, бе. Това са руски романси, не са... Дами и господа, специално за посланник Коваленко, тази вечер ще пее женският Йосиф Кобзон, българската Алла Пугачова, Мими Драмбозова. В това Драмбозова начи.
Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасное, как люблю я вас, как боюсь я вас. Оля, Оля. Оля, ну ви заплутали. Добрый час. Очи черные, очи страстные, очи жгучие и прекрасные. Как люблю я вас, как боюсь я вас. Знат увидел вас, легкий добрый час. Знат увидел вас. Та-дам! Кире, радвам се, че се паднах с тебе. Ти разбираш от акули. Бе, гледаше тая вода спокойна, гладка, а кой знае какъв звяр се крие отдолу. Той с хората е така. За добро или за лошо. Ето, пуснах ти фишовете. Да не кажеш после, че не съм ти купил обувките. Аз сънувах. Кое число ще се падне? Кое? 69. Епа те са до 49, ма. Следващата песен е поздрав за нашите гости от великата руска страна. Няма да има следващата песен. Как така, бе? Аз имам 17 песни и 3 биса. Било му писано от руски романси. Предпочита нечето българско. Аз знам и българско. Освен да е българско, трябва да е по-слабо и по-ръсо от тебе. Извиня. Абе ти, купи ли презервативи? Какво? Не. Що ме целуваш, да си купил, бе? Абе, идвай тук, бе! Не ме пипай, ще пострадаш. По-слабо и по-рус. Аз съм певица, бе, не съм метла. Кой остана без кайверче? Сега ще видиш нещо българско. Абе, я ми кажи, то не, че ми влиза в работата, де, ама ти защо гледаш детето на чужди хора? Не знам, Лелю, Цеца, как да ти кажа. В БАН съм кръстосвал всевъзможни неща. Слънчоглед и череша, слива и краставица, тютюн и лавандула. Но когато Господ ме кръстоса с теменушка, разбрах, че това е перфектната комбинация. Все едно от два будила да направиш цвете. А Салвадор, когато
гледам клепките му как трептят докато спи, когато гледам как се усмихва на усмивката ми и как се сгушва в рамото ми, последното нещо, което си мисля е, че това дете е чуждо. Докъдето си ме чула. Ние спим, но акулите не. Бебо, време е. Вперед! С музиката може и да не успяхме, но с храната... Знаеш, Цеков, знаеш какво обичам. Вашата любима... Моята любима табла. Цеков, да знаеш, че няма да ми продадеш апартамент за 200 хиляди така. Веднага се връщи там. Абе! Величко, ти къде бе? Твоето дежурство е след 2 часа. Нещо не мога да спей. Ела с мене долу при акулата. Знаеш ли как ще се удремеш? Айде! Не, аз айде, моля ти се. С мене, айде! Самате, да беше изготвил заек да избяга. Рива, значи... Кълна се, че... Не се кълния, мисли. Мисли какво да му сервираме и то веднага. Единственото нещо руско, което имаме е руска салата. Абе, руско. Човекът предпочита нещо българско. Не ми се смей. Сетих се. Тая акула не е вчерашна. Ще трябва да я пречукаме по друг начин. Ама как? Сташ! Къде сте с камери, бе? Измислих как да убия Врибока. Тишина! Полицай е измислил нещо. Ще избържим акулата. Сток! Да сте виждали, Мими? Ето кой ще ми даде една цигарка. Чакай, бе. Какво каза това? Търси жена ти. Сега си ми паднал. Като търси жена ми? Старобългарски мезета. Ето, такова нямате в Русия. Да пукна, ако не знам всичко руска. Валев, кажи сега. Да. То, що търси жена ми? Абе, дали се някой трябва да я търси? Кажи за тока. Тук има 220 вода. Така. Пускаме го във водата. Така. И ще направим Николден по-рано. 5. 4. Чакай, бе. Ами ако... Аре, бе, айде. Айде. 3. 2. Ей, най-сетне нещо, чито. Значи ще се замисля за апартамента. Все пак така тук е чистичко, хубаво. 1. Светло. Не знам за кулата, но инсталацията изгоре. Джамбазов, ние как сега ще те журим така на тъмно? Какво толкова? Няма да връзваме кукички. Какво? Та ръка твоя ли е? Не.
ме метнеш ли до летището? Та метна, бе. Що та метна? Който не се е качил, него не съм го метнал. Стой! Айде тогава. Аз пусна апарата. Чай, аз. Да ударя 2 пътники още тогава. Обеща ми. Бести ми работата. Пустай вътре това. Чакай. Та къде? Към летището. Ко става, бе, електричар? Как мина дежурството? Цяла нощ. Не можах да мигна. Обикновено спа като заклан. 2 пъти съм очертавали с тебе, шеф. Да, къде ти е Величко, бе? Дали трябваше да сте заедно? Ами, той, защото беше тъмно и тук някъде трябва да е. Как е? На къде летиш, а? За Шотландия. Охо, Шотландия! Поличка купи ли си? Абе, не съм. Да почивка ли? Ами, работа. Сверя в една кръчва на брега на езерото Лох Нес. О, музикантин! Има ли туристи, бе? И питаш. Това чудовище, ако наистина съществува, направо трябва да го позлатят. Да го позлатят, казваш? Верно, бе! Как не сме се сетили, бе? Намираме се в полите на Витоша, в доскоро спокойния Шишарка Резиденс. Днес обаче тук се разиграва истински филм на ужасите. Бдителни граждани сигнализираха, че в ето този басейн се отглеждат акули. Така ли? Милионери, ето ги. Не сме на тяхното ниво, затова искат да ни унищожат. Уважаеми зрители, потърсихме за коментар собственика на комплекса, господин Цеков. Аз съм собственик. Извинявайте, добър ден. Това са пълни измислици. Да. Те слухове ги пуска конкуренцията, за да ни вземат купувачите. Комплексът ни е напълно безопасен. Ако не вярвате, влезте и се убедете сами. Добре. Тогава кой изеде Величко? Кой? Да, уважаеми зрители, драмата съвсем не свършва до тук. Изчезнал е безследно домоуправителя на комплекса, господин Величко Драмбозов. Това е неговата шапка. Всъщност това, което е останало от него, това е информацията ни за сега. От тук очаквайте нови включвания в новините. Жена ми мирише на жена. И сега вече сигурно ме сънува. Случайно или не, в комплекса живее говорителят на Министерството на регионалното развитие и благоустройството, господин Лъчезар Важаров. Ваше ли е акулата, господин Важаров? Първо искам да кажа добър ден на вас и на вашите зрители. Вижте, ако изобщо има акула, то тя е наследство от управлението на тройната коалиция. Ако ще лъжеш, моля да бъди по-кратък. Да. Нашето правителство строи. Ние превърнахме София в една малка Виена. Превърнахме Пловдив в един малък Париж. Разбирате ли? Да. Добре, като цяло сме един голем Хондурас. Вижте, ето това малко детенце. Ние повишихме раждаемостта тук, разбирате? Чакайте, какво го слушате тоя, бе? Като даже и 10-та му бувка е лева. Хайде! Да му млъкнем ли една на това? Най-ски мускули ма беше. Ние и нашето правителство строим кули, не акули. Не, аз строя кули. Да. Кой строите вие, бе? Бе, знам, че ме искаш. Хайде да го направим. Чакайте, бе! Чакайте, бе! Чакайте, не убивайте, бе! Не убивайте, бе! Абе, това е новото Лох Нес, бе! Абе, веднъж затръгнем авата, тук ще се напълни с туристи, бе! И сме богати! Его тук, бе! Чувате ли, бе? Чувате ли, бе? Да източи водата и сме богати! Бе, мъж ли си? Бе, какво става тук, бе? Тя изяде Величко, бе! Да, изяде го. От снощи ни сме го виждали, ни сме го нищо.
Целия ли? Тройната коалиция го изяде. Хайде, бе, Тя ще ни изяде и всички. Бързо! Това е Величко! Какво става, уважаеми зрители? Драмата наистина продължава да се развива с пълна сила. Предстои нещо наистина опасно, но може би много интересно. Бързаме към мястото на събитието. Това пък, как не го разбирам? Доскоро зад ето тази врата живееше домоуправителят Величко Драмбозов. Предстои да разберем живее ли още. Пешо! Величко! Хора, свърши се. Ми изяде кулата. Каква кула? Това е руска есетра. Снощи я приготвихме за посланника. Какъв посланник, бе? Обикновен пияница. Държахме я за кратко в басейна, за да е прясно, но дебелата е свила от кухнята. Ти кого наричаш дебела, бе, Трон? Както се вижда, уважаеми зрители, информацията ни се оказа наполовина вярна. Не акула е изяла човека, човек е изяла акула. Като се замисля, какво по-хубаво от това? Това си е чиста лотария. С кого ще живееш в България? С кого ще варите компотите? С кого ще плющите белотите? Това си е чиста лотария. С кого ще живееш в България? С кого ще делите етажите? На здраве, с кого ще си кажете? Панелизация, панелизация. Come on, baby, this is what you need. Цивилизация, цивилизация. Гледаки и сръбско и кромит. Панелизация, панелизация. Много рядък европейски вид. Цивилизация, цивилизация. Тук всички сме съседи. Евала, бе. Тук всички сме съседи. Ало, ало. Аджанаци и братчеди. Сега ще арестуваме. Тук всички сме съседи. Не знам, аз съм от Берое. Аджанаци и братчеди. Врели, кипели, всичко надживели. Блок висок, чак почти до бок. Врели, кипели, всичко надживели. Блок висок, чак почти до бок.